Здравейте! Предлагам ви две рецепти за вкусни и лесни закуски. Като първата от тях е принцесица с яйца и сирене. И втората рецепта са банички. За принцесите са ни необходими за 8 филийки хляб, за пропушене хляба да от предния ден, 50 грама масло, 150 грама сирене, 2 яйца и малко магданоз. Смесваме натрошеното сирене с яйцата. Намазваме филийките с масло. Върху всяка филийка поставяме от смеса, която приготвихме с яйцата и сиренето. Поръсваме филийките с магданоз и печем в предварително загрята фурна на 200 градуса за 10 минути. И така първата ни закуска вече готова. За втората рецепта са необходими кори за баница, 1 яйце, сирене, кисело мляко, газирана вода и олио. Разбиваме яйцата, добавяме киселото мляко, олиото, газираната вода и натрошаваме сиренето. Намазваме една кора с олио, сгъваме я на две, поставяме от пънката, която приготвихме за баничките, сгъваме поете този начин и налягаме на руло.
След като наредим всички банички, ги намазваме с разбито яйце. И печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за 30 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!